Спецификата конкретно в тази сцена с оргията е, че за нея трябва да се подберат по-специални актьори, които в повечето случаи са танцори и хора, които се занимават с сценични изкуства и които нямат проблем с голотата и с този вид експресия на тялото. Да си директор продукция е доста всеобхватна работа. В случая малко или много трябва да разбирам от всичко. В най-общи линии. Малко по-различна е спецификата на работа от гледна точка на това, че снимаме отделни новели и се опитваме много-много да не смесваме епизодите където можем, за да си върви последователно снимачният процес. Самите истории предразполагат за това да се завърши като една цялостна сюжетна линия, изключайки линията, която бива в училището. С моя колега Лило Петров решихме да драматизираме романа на Теодора Димова. Може би спонтанно, може би сега му беше дошло времето. Влизаш в кадър. По-скоро идеята ни тук е да провокираме и да възбудим някаква дискусия и да предизвикаме общественото мнение и това ще е някаква победа за нас. Аз говоря смислени неща и важни. Не ти мисля,